здравейте хора, аз съм Тим Петров. Аз съм Любомир Методиев. Да. И сега ще играем двамата на Brawl Stars. На Brawl Stars. Да. Не Brawl Stars. Така, леко с неговия любим герой. Сега, както винаги, любимата ни карта. Шоудаун. Моя е махнат добре, вижте. Аз съм 11, моя е махнат добре. Добре. Не, да знаете, че това е 23-ти сезон на Brawl Stars. Какаши. Имала. В Наруто има Какаши. Не, тук е някакъв закъстие. Какаши. What? Пак съм забравил да снимам това. О! Карал? Така, изобщо не са ми пратили съобщение в TikTok-а. О, добре. Ей, Гаман. Гаман такъв. То вид. Първата ма искам. Само да ви кажа, отдавна не съм играл на Brawl Stars с Дубо. То как ма оцели за мен. Трябва да бегам с къща и се връщам. Бегай. И се връщам. И трябва само да си. Трябва да замърза маймунта, да я избия. Ала тя! Тя е малко трудничка. Бягай! Бягай, не се отказвай! Да бягай, не се. И почвам да бегам, бате. Не се отказвай! Не се отказвай! Героя ми е бавен. Го очаквам. Мути! Мефек, бе. Митик каза. Мефек. Митик! Мефек, беше ама. Митик е. Лата. Аз още нямам това. Аз знаеш, ще смених пауъра. Ще се смених. На това, където не е замързела, аз хвърля съм бог. Я тествай. Не. Това е положението. Това, където върля бомби. Така ще се крия. Не. Хора, вижте аз как се крия. Не, няма. Не. Гирайте. Това е. От кога пък може да бие? Аха. Това е любим герой, ама. Така. Ще гледам. Ще бъда втор, който ми се падне без да гледам. Таланта го взема. Аз без да гледам. Добре, искаш ли дръж? Аз той ще си. Ай, ти се бъдеш това бомбата, ще бъде да има. Така. Време. Годините на Шумахер формула да допринася за нови стратегии национално самочувствие. Ти знаеш, че аз се пръдна. И годините. Люба. Нямам късмет. Аз даже не знам много хора. Аз се бяга. Гледай го. Сега се видите.
Опа, то не го направи без да искам. То не го харесвам. То не го харесвам. Оп. Фърляй. Ето Анита. Ай! На 400. Трябва да ги гоема всички. Поне да бъдем на втори. Ако спечелим. Не е възможно. Ей, Върна се. добре ли е възможно? Помощ! Това нямаше шанс. Опа. Ага, са победим. Аз казах, може ли? Ага, може би, да. Хора, Ванко е най-добре герой. А, не, помощ. Махай го този герой, не? Да, аз. Да бъде да се бие. Да, ти да не бъдеш ще бие. Wow, hardcore. Така, Аз ще бъде. Back on the grind. Хора, аз ще взема един легендари. аз 5. Това е единствения милион, който става невидим. Аз съм с този готин скин, Каквото който е от седми сезон. не е ценно. И от кое беше? Той гол лъжа. Знаеш от кой? От кой? Това беше преди... Това беше преди 7 сезона. Сега както не ми се смята. Чакай. Значи сме Но- 16 сезон. Замързима! Тя може. Аз не вярвам. Няма никой да ме види. Какво? Двама срещу един. Ай, добре, уби го! Аз се призовавам. Той просто не очаква това да направи. Не го ли е видял, нали? Там да се дойде ли? Да, не дойде. Бързо трябва да се преместим. Абе, къде излизаш? Ти не си се скрил. Аз скри се. Да, бе, да! Това нямаше шанс. Пак сме на втора. Но мен преди любимия, знаеш кой ми беше? Кой? Елпримо. Оле, боже. Оле! Хора, на мен преди любимия ми беше Елпримо. И Марко. Оле, боже! Ох, мале! Абе, какво е това тук нещо, бе? Стига за тебе. Да знаеш, че те са любими. Шкребери, доп, 10. Аз когато стана невидим и да пусна близнак, докато съм в храп, ставам невидим и после... Оле, да, котката. Как не може да скочи и така невидим. Да, котката ми скочи. Котката не знам аз къде. Ода. Да, бе, не знае. Аз откъде да я видя? Не, изобщо не знае къде си. Не. Как може да видя през храстите?
Аз съм скоро. Дава ми една стотинка! Една! На мен ми даде 100. На мен 40. На мен 100. А, чакай, на мен 80. Аз трябва да събера 1000. Точно прахна става чехла по главата. Не може да... Ако ме пасна сега с тебе, да не ти казвам къде сте пасна. Хора, то няма да види цял ден. А пък ти няма да видиш един ден, който си нормален, защото си ненормален. Кошачката е широка, метър 30 см и Ама Марко може. Рубо изглежда от цветята ми. Забрах кой бях. Нани. Не! Да бе, да. Двама също един. Той не така ли дълбоко? Не! Бай-бой ми е чудо. луксозна лимузина. Боже, колко е няма да Са. То победи Гого. Гого го победиха с този. Гого го победиха с Пайпер. И с Карал. Чакай са. Нали Кой помниш, гаджет когато Карал? Нали помниш, когато Карал дойде и той да въртя и го уби? Лобо, кой гаджет да се взема? Ето тези. Кой от тези двата и някой от тези? От тези... Това? Това е супер сложно. Това е да си направиш жълтото да с 30% да ти е по-бавно. Това Това го знам, какво е? това е да бие 950. Знам го какво е. По 3 шута. А това, ако някой ти го убие, ще ти даде 2040 хелс. Ето тук някой за 1000. Кой да си купа от тези? Това е 2000, ама аз искам нещо за 1000. Ама за мен си те е много хубав. Ако искаш това или това. Сита. Хубаво се ги събираме да от тези 1000 пари. Аз как събрах 3000? Какво? От 100 пари събрах 3000. Само за един ден. Да, това е възможно. Само трябва да печелим. Testing 1, 2, 3. Но ме това ми гаджет ми се падна от милиците. Ау. Хора, буквално ето като се я стегна ръката и ударих Любо по главата. Колко ме удари точно? Оле, може. Ти какъв бида. Айде, ти се би там. Аз се събирам кутийки, защото е най-ефо. Ето го карал, като я карал. Ой. То карал по горе. Опа! Избягах. Идем да тоша Анита. И аз в истинския живот за малко да те убия. Не стъжа. Взехме Любо кила. Спайка! Ставам на този. Абе ти бе! О, та, къде ме е тук? Ела, бе. Да. Там е другия, там е другия. Сега се види това Биби. Биби, лачка, бибиошка. Бей, бебе, оно.
Опа! Гледай как ме пропусна. Я. О! Той каза, I'm number one. Аз съм най-добър. Читай! Не! Това. Аха, хубаво, да бе. Що? Това е лиловото. Това струва 5000. Това струва 5000. Значи все едно ми е дал 5000 пари. Да, ама когато се събереш 11 години на лиловото, ще се събирам в... Аз. Виж, на мен на роса ми се падал това. Ага. Хората няма как да видят. Чакайте хора, вижте сега само разгледаме героите, чакай. Вижте му героите, за Бога. Вижте ми най-силния. Дай на май. Вижте, той ми е на 11. Да, любимия ми герой. Абе, как имаш едно легендари, бе? Те не ви видях. Изобщо. Те не ви видях 100%. Така. Не говорим за тези, не съм... Само ако бъде със сорсата. Вижте на това. Има ли някой за първо място? Той е слаб. Ти си слаб. Аз съм по-добър от тебе. Кажи какво са всички на хора. Виж, един имаше това. Събрал всички. Хора, само ви кажа, имаше един, който ето тези хичките ги е събрал и даже това има. Това имаше даже. Да, тези планети. Тъйте. Да. Земята, Марс и Слънцето. Слънцето нямаш. Защото Слънцето е най-силното. Да, ама това не е Ама той е последната планета. Знам. Паш! Ах ти! Да, ти слышиш! Глад. Ще пръдна. Ах, маймуно! Хора да му пръдна ли? Пишете в коментарите. Не. Хора, пишете да... Не. Пишете да искате още на Brawl Stars и на разни други игри. И на Roblox, ако искате. Защото На каквото искате на Roblox ще играем. Без лъжа. на Roblox, Brawl Stars, Tumble играеш, котка IT. Само да не е някаква игра за компютър, защото сме от телефони. Да, телефон. Да ме букол, да не. Падна ми са лежа, дали ми да падна това. Не. Ама следващата игра няма си соса. Аз да съм. Нищо, няма си от другата игра. Ще те закура! Да, колко съм силен, бе. Да. Нищо, че аз го убих. Виж колко съм силно с роса. Ти каза силно соса! Аз съм силен с роса.
Ще деймича! Сега да видите. Ще убия. О, певаните лица. И аз не искам тебе да си сосиш. Браво. Ево. Давай. Айде, убихме гото. Време е за и тая с пейчето. Ела тук да ме напъскаш. Ево. Айде. Давай. Фор. Не! Ма няма удари! Не знам, бе. Второ място пак. Май 5 години са ги събирам тези 1000 парички. 612 пари омага. Абе, добре, на коя карта дава най-много пари? Така. Само в шоудан. Така. Само в шоудан. Така. Скин не може да си купиш 300, бе. Няма да си купувам скин. Гаджет. Ей! Вече го купих. Има 611. Сега ще малко парички. Други това съм го пребил горе. Преди телефона ми се изгасне. Оф, на това вече 500 пъти му се изгаси телефона. Сменяй веднага, сменяй. Сменяй ти казвам. Гледам само. Шматко. Шматка, ако личи. Шматка, ако личи. Да те напаткам и да те наследвам. Аз вършим си това да продължи през къмте. Опа, ще умре. Ау! За това ме наби. Мале. Чакай. Храста. Ево! Пазим. Вземи ги. Пазим за него. Пазим за него 2. Докато се спавни. Ах ти. Добре. Стъгъмна, бе. Мисля, че ще скача. Възможно. Той може на той. О, бърли срещу мене. О, Шели. Ама Шели умра. Той убие се. Връщай го на мене. Добре. Ако ме убие, аз съм там, бай. Хайде, дам ти. Не искаш да го убиеш. Давай, убий тази Шели. Давай, убий го. Не знака, много силен. Аз се чакам да взимам. 20 парички. Телефона пак падна. Той да се си изпуска телефона. Не ви лъжа. Не ми може. Не! И бая телефона 500 нещо. И нищо.
Хора, ще ми забравим още 100 000. Да, още 10 000. Ще стигнат 100%. Ще ги стигне някога. Ще снимаме докато не стигна 5000. Ага. Аз съм си качвали как. Хора, аз имам 10 купи. Да знаете, аз имам 10 купи. Ага, 10. Имам 10 купи, вижте, и славих на другия. Ага, 10 купи тоспак. Имаш 3000 и нещо. Он е по-търги. Амба е много силна. Ама за мен е слаба. Пазим за него, пазим за чудовището. Абе, завиш ти едно чудовище. Виждам се, пазим за кмета. Бързо, Кмета. бързо, бързо, бързо! Кмета на България. Не се казва кмета президент. Без Кмета на Хасково. тоспак. Кмета на Швеция. Гледай го откачи. Виж го откачен бързо. Не. Сега ще нападна. Не. Ах ти робо. Така хора. Този робо как ме пречака? Не знам тук. Дай да почваме! Така, да, почваме, да. И спори. Чакай, че то си... Що е ти направо? Не виждам байкака. Не, абе. Ах, ти... Създание такова. Искаш ли другия? Не. Да ти е по-удобно. Не, добеши ме. Робо погина. Мартин погина. Така, хора, изобщо не сме се боили. Няма такова нищо. Той така се изкряха. Сам как се ударила в штурата. Хора, ще играем докато не направя 1000 пари. Хора, ще играем докато. Аз ти направих пари. Ако искате на други да Пишете в коментарите. да стигнем колко лайка. Да стигнем поне 500 лайка. Защото като... Или поне 50. Поне 50-100 лайка на това видео и... Ще пуснем нова част на Брустърс. ама не на следващата. Само без такива по-бибейте и такива неща. Не, този стрим там по принцип първата част е безплатна. А за телефон? Да бе, за телефон първата част е безплатна. Ама никъде сме нови. Това балон не ми хареса там. Балон ген! Балон! Искам близната. Той ги злапа. Изядох го. 20 парички. Да. Кой да ми даде? 5 стотинки. Поне бяха 5 стотинки. Колко има?
Няма да събираме много време. Остават още 2 игри. Не, 3. Остават още 3 игри, хора. Да съберем. Оле, От баш. 20. Но ние ще дадем най-доброто. От нас себе си, макар че ние не сме много добри. Но сме по-добри от Гого. Да. Гого съм мисля. Той е 21 хиляди купи, аз съм 5 аз съм 4 и 700 купи и съм дал 3 Чакай, забавим 13 000 купи 500. Да. И той го издавам, ама повече от мен. Да, защото Гого не е много силен. Гого е много повече от мен и Марта е много повече от мен. Но аз съм го побеждавал. Да, Любо е побеждавал и мен, и аз него съм побеждавал много пъти. Ама най-много Гого съм побеждавал. Да, Пускам се пак близнака, защото не убиха близнака. Виж каква добра идея. Убихам близнака и пак ще го пускам. помощ. Помощ! Това има най-умря от мен. Помощ! Къде си? Гонят ме! Аз тук не идвам. Идвам. Я сега съм изде. Както съм. Ама, това не съм. Бала. О! Машина! Айди! Минавам от там! От най-лесните герои. Не от най-трудните. То не е така. О, рип. Ах ти! Това не ми написа. О, Дайнамайт! Какво очакваш? Маймуна, какво очакваш? не дали се. Добре. Хора, не знам, но мисля, че това видео трябва да приключи тук. Защото се отнеме бая време. На вас не ви се гледа много дълго. Вече от половин час и 2 минути правим видео. И Другия път ще продължим. ще продължим. Ще събере 1000 пари и ще си... ще Не, скупа... заедно ще продължим. Да, Не знам, другата седмица ли или следващата седмица. зависи. Още една изненада. Това означава, че когато колата падне, тя стартира автоматично и никак няма да ти се налага. Следващата седмица Следващата седмица, на защото... 20 на 20 Нищо натискаш на 20 чакайте, Абе, той не може да го каже. на 25 февруари ще снимаме, нали? На 25 февруари се снимаме. Чакай, Това е февруари? неделя. Това е неделя. Да. В неделя, 25 февруари очаквайте видео. в колко часа? Очаквайте видео В неделя, таковата 25 февруари в час, да кажем 3 часа. 3 часа на обяд. И не забравяйте, абонирайте се, да съберем към 50 или 100. лайка и пишете в коментарите на какво да играем следващия път, когато съберем 100 лайка. И не забравяйте камбанката, за да получавате известия. Хора, искам нещо готин да кажа. Чакайте. Клонова зеленото. Чакай, дай, така не ми е удобно, дай. Хора, дай. Хора, само да... Любо иска да направи нещо. Какво е това зелено? Какъв това е кактус?
Да не е този. А това беше Easter egg. Ето да, хора, тук приключва видеото. Айде, Да чао. съберем 50 лайка. 50-100 лайка. Да. И това. И това е. Айде, чао. И се абонирайте. Да.